Здравейте, скъпи приятели и почитатели на канала! Добре дошли отново! Днес избрах за вас тема Седмицата започва с... Ще изтегля 7 карти и може да си изберете една от 7-те и да разберем посланието на картите, как започва седмицата за вас. Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3, карта номер 4, карта номер 5, карта номер 6 и карта номер 7. Ако така ви е трудно да си изберете, ще ви улесня и с кристалите, така че който кристал ви привлече най-силно, нека това да е вашият избор. И нека да видим каква ще бъде седмицата за избралите този кристал или първата карта. За вас, скъпи приятели, седмицата започва с романтично предложение, с известие, с съобщения. Някой ви поднася своята любов и романтични чувства. Да видим избралите втора карта или този кристал. Седмицата за вас започва с много действия, много ангажираност. Имате задачи, които преследвате, за да изпълните в най-кратки срокове. И съвсем скоро ще успеете да се справите с всичко, което сте си наумили. Избралите този кристал или третата карта. Как започва седмицата за вас? Седмицата започва с пробуждане. Нещо неясно ще ви се изясни и това ще окаже влияние за дългосрочен аспект във вашия живот. Ще разберете, че някой ви е предал и това ще ви накара да осъзнаете кои са хората ценни за вас и кой трябва да продължи живота си с вас. Избралите четвърта карта или този кристал, как започва седмицата за вас? Напрегната, конфликтна, налага се да вземете много важни решения, но вие сте категорични и това, което трябва да решите, е правилното решение. Със сигурност ще се справите каквото и да ви предстои. Избралите този кристал или петата карта. Седмицата започва за вас. Вие сте изключително затворени, пестеливи. Вероятно за някой от вас моментът е... Имате финансови проблеми и се стараете да пестите средства, за да ви достигнат до заплата или до банков превод от хора, които ви дължат пари. Избралите шеста карта или този кристал, как започва седмицата за вас? Започва с слагането на края на нещо, което вече няма място във вашия живот. Приключвате отношения или напускате работа, или
правите една дълбока трансформация и изчиствате душата си от всички негативни наслаги през последното време, всичко, което ви е тежало, за да започнете на чисто и да отворите пътя си към новото начало. Избралите този кристал или седма карта, как започва седмицата за вас? Мързеливо обмисляте, не действате, не предприемате нищо съществено. Възможно е някои от вас да са в отпуск и тази седмица да си почиват, в което няма нищо лошо. Тялото ви има нужда от възстановяване. Дайте си тази почивка и си починете, доколкото ви е възможно. Това бяха посланията на картите. Благодаря ви и до скоро!